кирка. Аз по кирка, лопатата, човек. Аз убивам Виж всичко от един удар. как лопатата за 15, за една секунда изкупа 15 тикви, човек. Бата, аз убивам всичко от един удар. Човек, това свали врата за половин секунда. Значи... Ендермени. Ей, аз пробвам обсидиан. Не, няма да стане с обсидиан. Трябва да е нещо, което по принцип мога да го купая. Недърак. Недърак не мога да се взима с лопата. Да намиш, че врата може да се взима с лопата. Може да се щупи с лопата. Гледай сега какво става. Стой, стой, стой. Гледай сега, ще взема и гледай какво става. Гледай какво става. Fucking no. Уу! Дай, дай! Виж, всичкото е юндър. Всичкото е юндър, Грейса, всичкото е юндър. Мърни се бе, всичкото е юндър, спокойно. Фурнес! Фурнес! Има ли кол? Има ли кол? Има ли кол? Има ли кол? Кол! Кол! Спаунери! Фак! Няма кол! Няма кол! Защо няма кол? Аз сега пребърквам честовете тук, бе. Ами, ще си направя кол. Как? Имаш ли луд? Чаркол. Целият кораб е от луд. Е, предимно е дъски. Fuck your life! My life? Не, why? Не, на зомбито. О, oh, окей. Okay. Човек! Парко? Тая лопата копае дърво по-бързо от диаманта на брадва. Какъв смисъл копае дърво? Това зомби ми пусна айрон нещо там. Телепортирай се до мен и ще ти покажа. Не мога, фърнес рум съм. Мам... Аз мога така си грай на цел ден, ако съм да се тилял. Намерих пистън! Да, аз имам стики пистънс. Добре, значи... О, стана тъмно. Стана тъмно. Имам айрен шилвел. Добре. Аз имам много противници. Имам и супер много храна. Супер много противници. Motherfuckers! I am the mother flipping king of Minecraft. Не, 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 зомби, не! Хихихи. Oh. Тук има преклено много. They tried. Oh, too many of them, there's too many. Телепортирай ме при мене, телепортирай ме при тебе. Бързо, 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 пиши, бързо, пиши, бързо. Бързо, бе! Съп. О, човек. Човек, имаш ли храна на три бутчета си? Имам, да. Чакай, аз имам един хляб в мене, ще го хапна него. Не, хапни това. Фу, човек. Ще видиш после аз къде паднах на клиповете, направо. Аз му са тук. Чук ми се лопатата, обаче, знаеш какво правиш лопата така? Тр, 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 тр. Така правиш с планковете, човек. Аз му са тук и си грай на лата, аз съм лео 10, почти лео 11. Ама ние нямаме енчантинг. О, фак. Ако мога, бата си енчант на бронята, аз... Нямам енчантинг тейбл. Не, това е кофти. Че си дохапнах ти, бата? Че, ти торч ли смъкна, какво? А? А, тук нямаше торч, аз фулора. Ей, зомбис. Ей, зомбис. Аз ще се вънка и ще гренда. Не знам за какво. Добре. Къде си? Бия се с педераси. Къде? Отвънк, на кора. Като Джак Спароу. Това е трюма с затворниците, с килиите, с затворниците. Ларч чест, бъркали сме... О, фак, о, фак! Хелп, хелп, хелп е них! Хелфе мих бите! Хелфе мих бите! Хелфе! О, шит! Фак, фак, фак! Добре. И в тоя чест... Спарко!
Колко взе? Охо, Ерос, Ерос, трат ми Ерос! Ме бутай, ще те набия. Ох, изпих си цялото безалкохолно. Едам, взех много. Oh shit, you ain't gonna hurt Sparkle, you son of a bitch. Almost Век, level... Пак се спалват, откъде се спалват тия, бе? Съм левел 12, не знам откъде се спалват. А, еко копелето! Майка ти, стара изпаунера. Ти какво не ги троши с лопатата? Уууу, лъки много стрели за тебе. Има... Копеле, въдица! Къде, бе? Тука при мене. Виж какво става, не съм бъркал нищо в честа. Къде си? Ере, за тебе, за тебе, за тебе, виж, за тебе. Че, че се спалват тука, педерасове. Да, бе, при мене, майка ви... Къде са те спаунери? О, ма га. Сигурно са горе някъде. Ей, тук. Три спаунера на нова столата. Унищожили ги? Да. О, диамант! Вземи си мъшрум суп! Е, найс. Ей, е, тук има и за тебе. А, ела да ти покажа тук какво има, брат. Ела, ела, една тоя чест. А, намерих спаунер. Виж. Ху, чакай. Една тоя чест. О, майка ти стара. О, шит, добре, ела тук при мен е в тоя чест. Също има 8 шит. Аз ще си дъмпна някои неща. Iron Helmet. Аре, човек тук има 18 стрели. Браво. И лък. Cool. И 4 корабийки. И въдица. И зомби. О! Копле, телепортираме! Телепортираме бързо! Телепортираме при тебе, пазах! Как? Бързо ме телепортирай! Фак. Вземи си суповете. Чакай малко. Че, че видях нещо, което ми хареса в оня чест, там искам да хода. Видях злато, човек. И какво? И много хляб, и много супи. Човек тук има поне по 5 супи за човек. Йоко. О, фак. Добре. Майк ти. Така. О, фак, шит, мазафака. Why are you... А, защо се спаунър приятел, убиваш и миния спаунър. Добре. Значи... злато не ми трябва. Ще взема обаче... Супите, бате. Аз вода остава. Аз имам много instant health potion, кеш остава. Аз взех 4 супи, ти колко взе? Аз имам 4 от друг чест. Добре, значи взема... Взем 6 ми, супи. Не съм свикнал инвентар ми да е някакъв такъв, бате. Какъв? О, Ghost Stone! Да го щупим ли си вземе? Да си направим портал към Едъра. Да. Нали, нямаме никакви модове, но ще си направим портал към Едъра. Що не? Аз мисля да го взема за случаи, в които нямаме никакво осветление. Ху, аз имам 22 торча. Right. Ще би там долу има чест, by the way. Де? Ма няма нищо в него. А, това долу, но и да ги пребъркахме, добре. Чекай, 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 видях чест. А, че е вас? Ние бяхме долу, това го правихме ние долу. Имах брадва. Мало, дай, остах си брадвата. Бай да бе, ела тук, няма ли взимаш нищо тук? Че, имах Iron брадва. Е, бе, не, върни се, бе. А, имах Iron брадва, бе, искам си брадвата. А, не, Stone брадва, сено. Взех си брадвата. Ела тук са при мене. Ела тук са при мене. От това чест, няма ли взимаш нищо? Аз мисля да взема двете корабийки. Само стрелите. И отварките. Ти прави какво искаш да има. Оу, фак! Бате, имам супер много ротен флеш. Добре, аз си набелязах там уния чест. Нищо! Как мога да няма нищо, бе? Това е изолкация, бе. Расизъм, бе. Мангекю in the... Аааа! Копирайт. Копирайт, човек. Еми, еди раф. Е,
Хубаво. Така, ти вънка ли си? Не, долу съм. Умирайте вие двамата. Аз сега излизам. Пет съм навънка. А, шит, ще спася! Абе, аз рейпвам всичко. То мой меч ще се... на Еве скоро. Моя меч не е наполовина счупен още. Диаманта ми, какво искаш? Добре, той е кораб... Мисля, че е пиратския кораб Виктория. Имаш ли още един диамант в тебе, Иви? Червия нещо. Това според мен е Pirate Ship Victory. Добре, ама имаш един диамант. Не. Имах пет, но не помня къде ги оставих. О, мага, бе. И какво да направя, човек? Трябва ми диамант, бе. И... На мене ми трябва TNT, ама няма, нали? На мене ми трябва гейм мод, бе. Не, не. О, чакай, чакай, чакай! Ще го караме legit. Слежи се. Кво? И какво направи, аз не мога да те вие никъде. Напред е на носа на кораба съм. Уоу. Какво правиш там, човек? Ще скачаш ли, какво? Титаник. Ще скоча, да. Тук е често си яката лопатът беше. Оу, е. Добре, аз мисля, че рейпнахме целият кораб, човек. Еми, мисля, че и стига и за днес. Да снимаме ли? Да, другия път мога да рейпваме още неща. Ми, добре, айде, значи това беше края за... За сега. Да. Ще чуваме следващия път, мой млади падавани, нещо да кажеш, Парко. Я меч. Yes. Па!